първо да обясня какви са целите. Това са три цели, които поставихме. Първата е да осветим отново най-големия проблем в българската политика и изобщо в българското общество. Това е корупцията в високите етажи на властта и на работещата правосъдна система. Това е един проблем. Ако работи правосъдната система, корупцията не би могла да процъфтява. Втората цел е да се види кой къде се намира. Да припомня едно изказване на Пеевски преди изборите. Той каза, аз, Далян Пешки, няма да позволя да се променят правосъдната система, службите и така нататък. Ясно е защо не иска да ги промени, защото той използва тази система за своя полза и полза а на А ползваше ли, защото вие управлявахте държавата и бяхте премиер? Ами, всъщност, през цялото време трябваше да се борим с неговите опити да я използва. И третата цел, нека да бъде ясна също, е, че когато стане ясно кой от коя страна е, тогава можем да видим има ли основа за подкрепа на правителство. Правителство, което в един насипен парламент да може да бъде обединено от някакви общи цели.